Здравейте, приятели! Ще направя четене на тема сериозни ли са намеренията на партньора ми. Намислете си човек. Това може да е човек, който сте срещнали в близко бъдеще. Съвсем наскоро исках да кажа, че може да е човек, който сте срещнали съвсем наскоро. Или това може да е човек, с който сте в отношения, но тези отношения нещо ви съмняват, нещо ви объркват. Има нещо, което, примерно, действията и думите на човека не си кореспондират. Може би говори едно, прави друго и това ви кара да сте объркани. Затова сега ще видим, да разкрием същността на неговите истински намерения. На този човек, който си намислихте, ще имаме два варианта. Карта 1 за избор 1 и втора карта за избор 2. Така че намислете си човек и направете избора между карта 1 и карта 2. И започваме да разкрием същността на намеренията на намисления от вас човек. Първи избор, който направиха, карта 1. Това може да е човек, който в момента леко да се е отдръпнал от вас. Или като цяло отношенията ви да са в някакво охладняване на този етап. И вие за това да чувствате някакви огромни съмнения по отношение на вашата връзка. Тези съмнения обаче, които имате, са само във вашата глава. Това не е така. Вие мислите нещо, във вас има някакви съмнения, някакви блокажи, даже които не ви дават да видите ясно нещата. Сама се омагьосвате сякаш в някакви съмнения. Но човекът, за който сте си намислили, той има желание да дойде при вас, иска да дойде, иска да бъде с вас, но има нещо, което го кара да избира, или по-скоро може да е на разстояние от вас, може това да е нещо, което и вас да ви кара да се съмнявате в него, че е на разстояние. Да, той действително е на разстояние, ще вижте как идва отдалече и бърза, но може би това, че не е близо до вас, при вас има тези съмнения, дали наистина, когато не е с вас, дали той не е с други хора. Всичките тези съмнения работят във вас, но не, този човек има сериозни намерения към вас. Ето вижте, той иска да бъде с вас, хубаво му е с вас. Винаги, когато е далеко и не е при вас, той постоянно живее с спомените от миговете, в които сте си били заедно и сте си изкарвали хубаво. Така че той постоянно мисли за вас и се го тегне обратно към вас. Времето, в което не сте заедно, той постоянно мисли за бъдещите мигове, в които отново да сте заедно. И ето, падна се и слънцето, което показва, че той има към вас много хубави, истински, топли намерения, че се чувства добре с вас и въпреки разстоянието, което имате, намеренията му не са лъжливи, а са съвсем истински, откровени и сериозни. Така, това е по първи избор. Сега да видим избор 2. Тук имаме човек, който може би наскоро сте срещнали и затова може би все още за вас не е ясно дали този човек има сериозни намерения към вас или са само повърхностни. Наистина отношенията ви са в напълно начален етап, но ви се пада крал чаши, което говори за човек, който наистина е много влюбен във вас. Това е човек, който мисли постоянно за вас, изобщо не му излизате от главата. В момента има много силни чувства към вас и дори може би днес ви пише съобщение, някакво любовно признание, в което ще ви изкажат всичките си чувства, които ако не успява да ги каже, когато сте заедно,
но този човек е много упорито се е насочил към вас. Може малко по-бавно да действа, да е малко по-плах, но е за себе си той е абсолютно сигурен, че иска да има сериозни отношения с вас и строи дори такива сериозни отношения с вас. Може би една идея по-бавна от това, което на вас ви харесва и би ви се искало, но човека наистина има много сериозни намерения към вас. Може да имате абсолютно пълно доверие към него. Да, може да има някакви ситуации, в които той да ви е изглеждал малко по-несериозен, да се е впуснал в нещо, после да се е отказал, да не е спазил някои от обещанията, които ви е дал. Но като цяло човека има сериозни намерения към вас и ето и Асо жезли се падна, което показва, че той има абсолютни намерения да бъде с вас. Интересно му е, приятно му е с вас, забавно му е и има хубави, абсолютно сериозни намерения да връзката ви да се развие, а да не остане само в такъв начален етап. Това е за избор 2.